Господин Рачев, без победител в морското дерби, коментара ли за срещата? Ами, въпреки нулевия резултат, мисля, че е едно добро дерби, да бъдат доволни. Получихме много мъжки бой, както се казва, с много единоборства, имаше много добри атаки. Първо по време беше равностойно, обаче второ по време ние бяхме по-добри от двама терена и съжалявам, че пропускахме да запишем победа, защото бяхме нужните ситуации и то чисто 100% не можахме да реализираме. За кой ли път ще ви зададим същия въпрос? Два пъти сами срещу вратаря, пропуски? Еми да, за един път. Не знам. Може би от следващите матча ще започнем да бъдем. Всъщност тези две положения ли решиха матча? Еми да, това са чисто положения. Поне да отрече го скарам. Да изпечелим матча. Ако ме вкараш, няма как да изпечелиш. Традиционно след такива дербита се коментира съдята, вашия коментар, справи ли се със срещата? Съдите се представиха много добре. Така че не доста добре претенции със съдите.